От началото на кампанията за участие в националната програма за саниране до момента в Стара Загора са регистрирани 87 сдружения на собствениците, от които 62 са подали заявление за финансов интерес и подкрепа. От тях имаме 57 договора подписане, останалите в момента се разглеждат и се одобряват от екипа на общината. Вече е приключила процедурата по обследване на първите три блока в града на Липите, уточняват от администрацията. Приключи едната процедура и вече е приключено обследването на първите три блока, т.е. енергийното обследване и техническия паспорт. И предстои да бъдат сключени договори за останалите сгради, като града е разделен на четири части и ще бъде подписан договор с четири фирми, всяка ще изпълнява според блоковите, които се припадат в неговата част. До месец Община Стара Загора предстои да обяви процедура за строителство и строителен надзор и така на практика да стартира дейностите за саниране на трите блока. Надявам се, може би до декември месец вече да имаме договори за строителство и ти първо да предстои. Вече зависи от условията в зимно време, дали ще може да се почне веднага или по-късно самото реално саниране на сградите. Първите жилищни сгради, които ще бъдат санирани в града на Липите са с адреси блок 100 в квартал 3 Чучура Юг, улица Тодор Стоянович 32 и улица Генерал Горко 100.